Се не трябва да ти кажа нещо, брат. Ами казвай от. Не знам как ще реагираш, да ти кажа честно. Добре де, просто кажи. Брат, не знам човек, мога да ми се разсърдиш, т.е. не на мене ми, на един друг човек и да. Кой е този човек? Просто кажи. Брат, де я знам, може да го намразиш, повече да не му проговориш, да. Брат, казвай, защото вече ми писна. Ай. Давид вече не ти е приятел. Ама това ли беше? Ко? Да, брат, вече той не ти е вер. Брат, какво ме занимава с глупости, бе? Аз сега трябва да купувам хляб на баба ми, ти Давид не ми е приятел, тук някакви. What the fuck? Искам само да ви дам един жокер, да ви подскажа, че ще правя един нов клип с Фотев, Ванко Римата, Велислав, аз, Давид и то тук индиеца, дето виждате. Да. И общо взето, това е всичко. Мисля, че ми хареса. И хора, ще се видим, когато се видим. Бе!